Какво се прави? Tu je. Здравейте, приятели! Скоро с вас не сме се виждали. Причината е, че напоследък нямам много време да заснимам и да обработвам видеа. Въпреки това, днес времето е доста хубаво, така че реших да отскоча до Озана малко да покарам колело. Ще ви взема с мен, затова нека да започваме. Подготвил съм най-основното за пътуването, избрал съм маршрут, който не ми е познат, затова ще гледам карта на телефона и ми трябва някъде, където да си държа телефона върху колелото и да гледам мапса. GoPro с двете батерии, кейс, разбира се, за GoPro удароустойчив и водоустойчив, няма как без музика, слушалките и един статив, който си купих наскоро и ще тествам. Тук също виждате, си направих една импровизирана камера и ще мога да снимам, например, докато шофирам и други дейности, така че и тя ще влезе в употреба. Така че пълним вода, подготвяме колелото и тръгваме на път. И така, хора, вече пристигнах на Озана, обаче съм много изненадан. Както виждате, все още има сняг на места. Аз се подготвих за топло, но се оказа, че ще е доста по-хладно, но това няма да ме спре. Аз се подготвих, взех си ръкавици, дебели дрехи, така че все пак ще покарам. Тогава свалям колелото, обличам се и ще потегляме и ще се видим след малко. И така, хора, виждате, оставяме колата, вече сме на колелото, продължаваме, ще минем от тук и ето там горе, където е облачно, се крие връх Изполин. Целта ни е да достигнем до него, само че по друг маршрут. Предполагам, ще успея, много леко пръска, почти е спряло, има лек вятър, хладно е, но съм улечен, така че тръгваме. Пожелайте ми успехи, ще се видим скоро. И така, хора, качих се малко по-нависоко, не знам на камерата, вероятно няма да се види, но в момента вали лека градушка, малки кристалчета. Леко започна да усилва валежа. За сега още се чудя дали да продължа. Ще опитам още малко, ако продължи или засили още повече, ще се върна. За сега е още добре, така че продължаваме. Какво се прави? Tu je.
Виждате, хора, направо си вали лека градушка. Ами хора, май до тук беше. Няма да продължавам напред към Изполин. Очевидно, защото не искаме зимата да си тръгне. Ама зимата не иска да си тръгне от нас. Да, в Търново е 20 градуса. Тук очевидно още има сняг навсякъде. И с колелото не мога да продължа. Кой знае колко, малко го бутах, малко карах, обаче не става. Ще се върна долу до колата, където няма сняг. Ще покарам малко покрай хижите, ще поснимам и ще се видим там. Така че до след малко. И понеже хора, знам, че някои от вас ще се зачудат защо ми е статив, като ще карам колело. Ей, сега ще видите. От друга страна, хубавото е, че спря да вали. И както винаги, времето в планината до сега валеше, сега вече има слънце, много е хубаво, даже се постопли. Ами, абсолютно не е загуба. Има хубави емоции тук. Така, хора, направих хубаво каране, не ходих към Изполин, но поне се разходихме тук долу в покрайнините му, ходихме до географския център, също успяхме да видим тук някоя друга хубава гледка. Аз като цяло съм доволен. Сега качвам колелото, пада колата и ще ида малко в Габрово да хапна. Благодаря, че бяхте с мен и до следващия път.